Искаме да ви покажем една стара тракийска рецепта за баница. Ще видите колко различна е баницата, която са правили родителите на тракийските бежанци в Одринско. Как точно се нарича рецептата? Нашите майки, нашите баби на тази баница са казвали корбелок. Аз мисля, че всички точени баници с по-дебел лист, с по-дебел лист се прави баницата, която има плънка от тиква, ябълка, лопуш, спанак. Листът трябва да бъде по-дебел, за да издържи на това, с което ще наложим баницата. И по-тракийски това е булгур. На тази баница слагаме една млечна чаша, което е равно на около 150-200 грама булгур. Изчистен предварително, измит и се слага в топла вода да се свари. След като бъде готов сварен булгура, измиваме го наново, както мием макароните с бистра вода, да се махне нишестето, за да не стане тестява баницата. И след като всичките ни продукти са готови, почваме зареждането на баницата. Нашата баница ще се казва корбелок с травна. Тракийско название, тракийско име. Има ли много думи различни от съвременния български език? Ами има. Той е мек език и е много приятно да се говори на тракийски. В махалата, като се съберем, ние си позволяваме да си говорим. Някои думи вмъкваме в речника си. Доста до късно в къщи, бабите докато бяха живи, майка, татко и ние децата сме си говорили почти на тракийски език, с тракийските термини. Намазяваме най-напред тавата. Преди всичко те са готвили с бито домашно биволско масло. Имали са много биволи и са се биели почти във всяка къща домашно биволско масло. Готвили са преди всичко с това масло и зимно време пък с свинска маса. И прасета са се гледали, но преди всичко биволско масло от биволско мляко. Сами те са си го произвеждали. Ние в момента говорим за село Търново. Село Търново, Одринско. Узун-Кюприйско. Как? Узун-Кюприйско. Сега... Околията е била Узун-Кюпри, а пък областта Каза, или как се казваше, е Одринско. Да. Сега, на това намазваме обилно. Сега ние нямаме такова биволско масло бито и се служим с олио. Сега, разстиламе булгура. Аз гледам да сложа на по-голяма част от листа, за да се умекчи целия лист. След като булгура е сварен, готов, измит от нишестето, слагаме малко сол за вкус и няколко лъжици мазнина, кой с каквато разполага. Олио съм сложила в случая, да придобия малко вкус булгура, да бъде по-приятна баницата. Сега, намазвам обилно листа с олиото. До 2/3 от листа наръсвам с булгур. След това слагаме и сиренцето. Сиренето може и на едно място да е и навиваме. Тук листът е достатъчно намазан. Той ще се омазни след като зареждаме и така на тавата. Остана и последната кора. Да, остана ни последната кора. Всъщност... Винаги гледам в краищата да е повечко намазано, защото края винаги остава по-сух. И плънка да има в края, за да не е сух края на баницата. Така, слагаме и последния булгур. Но всяко ролце от 2 листа тесто кори. Един лист. Тези са дебели. Ти каза. Одринските листи са по-дебели, подходящи са за баница с плънка. Да разбирам ли, че по-голямата част от жителите на Павел са
потомци на тракийските? Не. Тук са дошли само 50 семейства. 50 къщи е имало в началото, когато са се заселили в нашето село. И тук са си гледали децата, тук са си отгледали челета. И така се е възраждало. Ето, баницата е готова заредена. Сега хубаво ще намазним, за да ни остане. Аз така зная. Баницата, докато не се пържи в мазнина, когато се пече, не е хубава. Постна е. Трябва да бъде с повечко мазнина, за да стане. То стана. Това, Ето, което се очакваше, повечко мазнина, но това е интересен принцип. Да. Казва, докато се пече, да се пържи. Докато се пече, баницата трябва да се пържи в мазнина. Иначе е постна и не е хубава. Сега трябва, за да я направим лъскава отгоре, ще я намазим с яйце. Мъничко водичка, ако обичате да ми сложите, няколко капки само. Яйцето се разбивало по-добре, когато има малко водичка. Да, така е. Да. Факт. След като сме навили всичките рола, всичките листи, омазняваме още един път отгоре листите и тогава намазваме с яйцето. Да стане лъскава и приятна, по-красива баницата. След като вече всичко е готово, нарязваме баницата. Вие използвате Малко водичка. Разтръскваме тавата, да влезе водичката навред, всички листи да се омазнят. И слагаме да се пече на около 180-200 градуса. Трябва да се пече поне 30-40 минути, в зависимост от печката каква е. И тогава ще бъде готова за има ли консумация. значение в коя част на фурната я поставяме? Сега, ние не разполагаме тук с съвременни печки, с вентилатор, с това. Обикновена е нашата печка. Като се извади, пак наръсваме с малко водичка, за да овлажни, и покриваме с кърпа и с мисалче. Нашите беженци така казват. Имат си специално приготвени такива покривчици, на които казват месал. И като напръскат малко с водичка, загъват с мисалчето, да се задуши, да омекне баницата. Тогава става хубава за ядене. Мария Мирчева е с тракийско потекло. Тя разказва, че след подписването на Ангорския договор в село Павел са се заселили около 50 тракийски семейства. Именно така пътят на Мария се свързал с село Павел. Днешната ни гостенка е завършила търговската гимназия в Свищов. Цял живот е работила по специалността си първо в родното си село, а след това и в Русе, където заминала да живее след като се омъжила. А сега може да видим и рецептата. Трябват ни кори за баница, половин килограм и свинска мас. За пълнеж: една чайна чаша булгур, около 150-200 грама. 300 грама сирене, 3 до 4 супени лъжици олио, една чайна лъжичка сол. За да се намаже баницата, трябва едно яйце, една чайна чаша олио и половин винена чаша газирана вода.